ще заведем и гълъби. Когато бях малък, ние имахме гълъби. И всичко това ще си е наше. Никой не може да ни мръдне оттам. Ако някой не ни е по волята, можем да му кажем: мърви по дяволите. А той, дали приятел, ще го поканим: остани да пренощуваш у нас. Ще държим едно куче и 2 шарени котки. Но ти ще трябва да ги следиш, да не сгащат зайчетата. Само да са посмели да пипнат зайчетата. Братовете им ще извия, ще ги стояга, ще ги пречукам. Знаеш ли къде е тая ферма? А? И да знам. Тебе какво? Колко искат за фермица? Аз мога да я взема за $600. Старците, дето я имат, са загазали здравата.